И здравейте хора, днес ще играем пак на Space Waves. Тази игра да прилича на Geometric Dash. Преди да започнем, се абонирайте за канала с камбанката за известия на мои видеа. И лайкнете това видео, както и миналите. И изчаквам малко време само за да го направите това. И почваме. Може би първо рейс, така. И любимото ви. Тези реклами. Що винаги има реклами? Уау. Ага. Добре, ами... И миналия път не ми хареса, ама видях, че това видео много ви е изкефило. Реших, дай да направим още една част. Пак това май е най-известното видео в канала ми. А уж беше едно от най-неизвестните. Са най-неизвестното е Subway Surf, ама... Естествено. Между другото хора, на Subway Surf вече няма да снимам. Като гледам то... Не. От нея не печелим гледане, като гледам. Така че... Може да снимаме на нея, но трябва пак да стане известно. Сега не. Но както и да е, сега играем съвсем друга игра. И победихме. Така, добре. Пак реклами. Те реклами нещо много... Ева си майката. Така. Хоп. И това трябваше да го направя, за да... Добре, оставя. Така. Ще да казвам, защо всеки има еднакъв скин. Добре. Аз си синя. И добре, бе. Добре, умря. Хоп. И... Ще побеждаваме. И да. Добре. Сега играем на Endless. Яко че имате реклама, защото... Не, всъщност не е яко, ама... Добре. Аз няма го коментирам. Трябва да надмина 778. Трудно. Ама нищо де. Тук бяха на косъм. И тук също. И тук бяха. Така. Добре, 300.
Да, естествено. Мазда. Ох, не. Айде още един път да направим. Спро. Добре. И на миналото загубих по този начин на същото. Нищо от тея. Добре, се играем на ето това. Къде бяхме стигнали? Ето тук. Моля. Моля. Добре. Добре, това някой ще галя. И пак те я мазна. Я. Така. Добре. Аре бе, човек. Добре. Се пробвам още 2 пъти. И ако не стане... И как накосано, бе, човек? Добре. И се мъчим. Добре, абе. Добре. Добре, добре. Минахме го, добре. И отключихме, добре. Пас. И пак Мазда. Абе, човек, те Мазда на нещо тук много искат. Левел 12, така. Това ниво не съм го играла. Така че... Ще е добре. Много странно ниво е. Кой това е, гледай? What the
the fuck? Това е много тънко. Нека се игра с коли. И... обаче няма продължа, така че. Добре, се опитам още. О! О! Минахме го. Ами добре. Абонирайте се за канала. С камбанка отново казвам. Също така и лайкнете видеото и миналите. И това са бъде като цяло. Чао! До следващото видео. Ай!